Здравейте хора, аз съм да JBG, днес играем с Subwoofer за телефон. Той е, мисля, че третия епизод, който снимам на тази игра. Има и сърфове, да. Да, това е оригиналната версия, която е за фонка си. Да, може да ме видите. Това път вика да направя един клип с фейскам. Но ми е малко фейскам, защото... такова... ай, шит. Фу, бе. Вече ни удобно така... да седна, поне ма виждате хуп. Видям, сега се виждам добре. Свършиха ми сърфовете. Ще направим едно клипче на Subway. Ела. What the fuck? И умрях. Сериозно. Той беше бас простотията според мен. Така. Нещо ново добавено, не виждам. Някакъв герой така. А, ето лимитът. За 13 дни. Няма кеф повече е така, отколкото така. А това пък иска 15 часа имам. Дино, той е този. Топрън. Белки. Мафията. Ар, дай, дай. Сега да такова нещо. Люси. Но той е еднаква нова версия, всеки път се обновява на коледната сяжа до и версия сега е еднаква друга. Ама е много версия има тази събора. Коледни, моледни. Хавайски, мавайски. Това не ми е рекорда. Рекорда ми е много по-голяма, ама само че дето минах от спамниците и... за 500 парички събрах 4 букви, баси майката. Що не ми скачаш, ма? О, скочи най-сетне. Ай, минах си рекорда. Кой си тия, бе? Не, тя е. Някой там си. Трябва да минава рекорд. Минах на още един. Така сега някакъв друг. Да, от сега вече ми бъгва нещо с ним. Ари, бе! Няма да стане. Паси майката. Аз си казвам, скача и човек, тя изобщо не мърда. Ако смяташ да не мърдаш, няма да стане по този начин. Добре, че имам ключа малко. Все пак. Мага е. Право съм потресен. Зато и хората читват ключове, защото като мират. И без сърфове. Газ чит не случва, че става супер лесно. Ще ги миниш всичките. Само да се играй. Взимаме първото келещче. Бокса. Мали колко бързо. Кое спокойно, спокойно. Намалях скоростта. Молитва как мина. Готова. Вече мисля, че минавам четвъртия рекорд на някой. Цинк. Гъл, те пък големи рекорди има, бе. Са ги мързяли да си правят рекорди хората и... първия вече е адски отвечения. Не знам кой е първия.
испанец, който е играл. Гледай, брат, 700 точки. Как ги правите с рекорди? Фак. Ей, изпуснах едно. Какви си тия, някакви куклички. Уфу. Казвай, бе. Ох, мамка. Може да стане белята. Я му остави, бе, дърт педарас. Всички гадни хора имат някакви деца правят. Гонат ма, искат да му убият. Я не знам, искате да му убият или да му вкарат в затворчо. Той адски тъпо човек! Аз си към там ще мина пари. Моля майка, то направо много е аз. Добре, 30 000 не мога да събера, бе. Николай. Аз съм направо да разсея 7 000. Николай. Това е някой перед в ме фейсбук. Аз ще изиграем още една игра така и ще приключвам. Отдавна бях качвал клипчето на Subway и към... Днес как качим едно. Аре бе, гледай мана! Аз тук ама мързе! Тя копчета явно нещо... Колко силно трябва да има да скам аз? По-добре на телефон да играт, колкото на телевизорто. Jetpack. Оф, добре, че го направих той, иначе чех да остане билята. По 10. А че на мен вземе по 5, да. Скоро ми е по 5. Като събирам мисиите. Та на Android повече ма кефи. С момента играя. А, последък нещо спрях Minecraft клипчета, не знам, нямам време. Много домашен, много чудо просто. Сега ще кажа, че не съм натиснал нито един бутон, нали? Ах си май. И окей, хората, това ще от този епизод. Дам сам съм ви да денес му да ви е харесал и ще се свеше. Чао!